Устройването на горите е творческа дейност. Прилича на работата на художника, който първо подготвя платното и боите, за да нарисува своя шедьовър. Така и лесовъда старателно преглежда картата, в която се намира насаждението, прилежно прибира своите инструменти и карнети в таксаторската чанта и се приготвя за посещение на обекта, който трябва в продължение на много години да отгледа и превърне в здрава, устойчива и дълголетна гора. Работата по създаването на този горски шедьовър изисква време. Резултатът доста често е видим от потомците. Откъде започва всичко? И така през далечната 1880 година границите на всички държавни и обществени гори започват да се отписват с наредба. Провизионните стопански планове навлизат с правилник за прилагане на закона на горите през 1884 година и включват предвижданията не само за сечта, но и за горските култури, пътищата, промеждутъчните и второстепенни ползвания и други. Любопитен факт. Началото на картографиране на горските територии в България поставя 27-годишния тогава лесовъд инженер Константин Байкушев, който изработва собственоръчно през далечната 1894 година в качеството му на горски инспектор в някогашния Татар-Пазарджиклийски окръг карта в мащаб 1 към 42 000. Представете си, едва 45 години по-късно след нея е издадена и първата държавна горска карта на България. В продължение само на няколко години, младият и високообразован инженер Байкушев написва и издава 3 книги, свързани с лесовъдството. Няколко години по-късно, през 1901 година е създадено и първото държавно бюро по уредба и измерване на горите в град София. Правоприемник на това бюро е днешната фирма Агролеспроект. Целта на лесоустройството е чрез проектиране на основни лесовъдски дейности да се постигне устойчиво развитие на горското стопанство, опазване на биологичното разнообразие и относително постоянно и равномерност на ползването на горските ресурси. Основна задача на лесоустройството е чрез инвентаризация да се проучат природните и икономически условия, здравословното състояние и екологическата среда на всички гори и земи от горския фонд, външните и вътрешни фактори в инвентаризирания обект, оказващи влияние върху комплексното и устойчиво използване и възпроизводството на горските ресурси, като се посочват и начините за тяхното максимално оползотворяване. Българските гори се нареждат на едно от първите места в Европа по биологично разнообразие. Те се стопанисват професионално и съобразно всички екологични норми. Това показват и данните за тяхното състояние, като за последните 60 години горско-дървесният запас в страната се увеличил 3 пъти. Средногодишното ползване на дървесина е около 7-8 милиона кубически метра, при средногодишен приръст от 13,5 милиона кубически метра. С доброто си състояние и голямото биологично разнообразие, над 55% от горите на България са включени в екологична мрежа Натура 2000. Горите и горските територии, съгласно годишния отчетен доклад на Изпълнителна агенция по горите за 23-та година, са с площ от 4 милиона 280 хиляди 137 хектара. България е държава с висока лесистост, която към края на 23-та година възлиза на 35% от територията на страната. Само за последните 20 години тя се увеличила около 5%.